Граждански инициативи Хасково 2019 е конкурс, администриран от община Хасково с цел финансиране на проекти с местно значение. 100 000 са предвидени за града и 100 000 за селата. Целта е да инициираме гражданите, които желаят да разработват малки проекти за благоустрояване на междублокови пространства, изграждане на детски площадки, зелени площи. Това е с оглед на насърчаване инициативата на местните жители, които са в този район. В конкурса могат да участват както граждански сдружения, така и индивидуални проекти. В сайта на общината вече е публикувана информация за участие в инициативата. Допустимите дейности в проектите включват изграждане или възстановяване на зелени площи, поставяне и монтаж на елементи за отдих, детски или спортни съоръжения и други. Като за град Хасково едно проектно предложение ще бъде в рамките на 10 000 лева, до 10 000 лева, а в населените места средствата са разпределени на база жители и в насоките има една табличка, която са казали с селата с жители до еди колко си население, толкова пари. Като минималната стойност на един проект ще бъде 1000 лева. Крайният срок за подаване на предложенията е 31 май. Изискванията са, след като станат ясни одобрените проекти, те да бъдат завършени до края на годината.